Рагби Шахи Садри, Сирлем Рилахлюк, Детамелисания, Кахо Каули. Ассаляму алейкум. И днес ще говоря за две от имената на Аллах, които, както споменахме, се споменават винаги заедно, за да се запази перфектния баланс между тях. Тези две имена обаче изглежда, че си приличат, но всъщност са абсолютно противоположни по значение. Имената са Ал-Муиз, което се превежда като въздигащия, и Ал-Музил, което се превежда като унизяващия. Както виждаме, наистина имената са абсолютно противоположни. Първото име Ал-Муиз идва от корена на думата Изза, което значи чест. Тоест, Аллах е този, който дава чест на хората, който ги въздига, както на този свят, така и в Ахирета. И Аллах е този, който е този, който може да унизи даден човек, било то тук или в Ахирета. Тези две имена всъщност са свързани с предишните две имена, за които говорих, а именно с Ал-Хафит и Ар-Рафи. Свойствата на Аллах, свързани с тези имена, се състоят именно в това, че той е този, който може да въздигне и да даде чест на даден човек на тази дуня и в Ахирета. И както виждаме с пророка салалаху алейхи васалем, той дава такава чест на него, че той до ден днешен е обичан от хората. И дори в самия езан неговото име се споменава всеки път заедно с името на Аллах Субханаху ва Тааля. Просто няма най-вероятно друго човешко същество, на което Аллах да отдава такава огромна чест, както на пророка салалаху алейхи васалем. И това в случая не е свързано дори с неговия ранг. Разбира се, ранга на пророк е един от най-големите рангове, които даден човек може да има на този свят. Но то не е свързан с материални притежания или с някаква друга власт. То наистина е свързано с Аллах Субханаха ва Тааля и с мисията, която Аллах дава над своите пророци. Защото има и много пророци, които не стават известни, но всеки един от тях Аллах е дарил с чест и с достоинство и е въздигнал по някакъв начин сред хората, дори и те да са го отричали. Както знаем, повечето пророци, където са били изпращани, хората първоначално са ги отричали или са ги прогонвали, дори са ги убивали. Но това не означава, че Аллах не им е дал чест, а напротив. Самия факт, че той ги е направил пророци, означава, че той ги е удостоил наистина с огромна чест от своя страна. Другото име Ал-Музил се свързва с унижението, което Аллах може да причини на даден човек или група от хора на този свят или в Ахирета. И най-важното е да бъдем предпазени от унижението на Аллах в Ахирета, разбира се. Защото Аллах може да унижи някой тук, защото си го е заслужил или пък защото иска да го изпита по този начин. Много често се случва даден човек да прави абсолютно всичко възможно по пътя на Аллах и въпреки това отстрани да изглежда, че този човек е унижен или че не струва много в очите на хората. Но всъщност не е важно каква е представата на хората за даден човек, а какво Аллах вижда в него и дали Аллах го удостоява със своята чест и ще го удари със своята чест в Ахирета. Защото на тази дуня да се издигнат сред хората всъщност не е нещо, което да струва толкова, колкото да бъдеш издигнат в Ахирета, иншалах. Но въпреки това, ние като мюсюлмани, добре винаги да молим Аллах да пази нашата чест и достоинство и да ни въздига както и тук, така и в Ахирета, иншалах. Ассаляму алейкум, рахметуллахи, баракатуху.